Днес в рубриката Портрети на лекари ще обърнем внимание на здравето на нашите зъби, на устната хигиена, на това научихме ли се да се грижим правилно за устната хигиена и съответно учим ли и децата си на това. Имам удоволствието да кажа здравейте на доцент Жанет Кирилова. Здравейте. Много се радвам, че ни поканихте тук във вашия кабинет, вашето място. Ще говорим за стоматология, както споменах и в анонса. Ще си поговорим за здравето на зъбите, но преди това медицината. Как избрахте тази специалност? Това е трудна специалност и за вас това призвание ли или професия? Трудно е да се определи дали е призвание и професия, когато си на 18 години и трябва да избереш такава професия. Така харесваше ми отговорността в лекарската професия, това, което правят, и може би затова се насочих в тази област. Разбира се, с обучението си, с квалификациите си, нещата ми харесаха и мисля, че това е моето призвание. Просто го приех при сърце, така да се каже. Да. И се радвам, че съм в тази професия. А стоматологията, защото това от много ваши колеги, стоматолози, съм чувала, че когато ги попитам как се насочихте точно към тази специалност, и някои от тях отговарят нещо, което може би изглежда смешно от нашата позиция. Те казват ми, като бях малък или малка, много ме беше страх да ходя на стоматолог и реших, че това е единствения начин да преодоля този страх, като се науча какво всъщност представлява стоматологията, за да излекувам и себе си и съответно пациентите да не се страхуват. Вие имахте ли такова усещане? Не. Аз първоначално съм попадала, може би, на добри зъболекари. Впоследствие имах така. Значи тя е изключително отговорна професия, защото е свързана с неудобства, с болка, с дискомфорт, както за възрастни, така и особено за децата. Там е много деликатна ситуацията, защото ние не можем да причиняваме и не трябва да причиняваме какъвто и да било дискомфорт на децата, така че може би случайно нещата се развиха така, но нали знаете, че то някой път нещата се развиват там и отиват където трябва. Така че аз лично не съм имала първоначално такива притеснения. Хубавото е тук, че се работи с доста апаратура, освен познанията, което така една технически насочена личност може би така би се заинтересовала, особено пък в наше време. Споменахте апаратурата, всичко в нашето ежедневие, всичко около нас се развива изключително бързо. Естествено, медицината и стоматологията не правят изключение, дори напротив, мисля, че там иновациите наистина са постоянни. Как през вашия поглед се промени стоматологията от началото, откакто вие сте започнали до сега? Аз така си помислих и всъщност аз съм завършила преди 40 години. Драстично. Нещата се промениха драстично. Няма нищо общо с това, което в момента, в който аз съм завършила. Разбира се, аз имам много отлично базово обучение и оттам нататък трябваше да надграждам, естествено. Така че сега нещата са на светлинни години, както и годините са доста. Тоест, примерно, ако преди време правихме една протеза в 8 посещения, сега я правиме в 3 с контролния преглед, което е огромен напредък. Във всяко едно нещо и във всяка една област в денталната медицина нещата са така. Включително в момента се стараем да ползваме и да активираме функцията на стволовите клетки, т.е. регенеративната дентална медицина, което е нещо различно. Разбира се, дигиталните методи ни дават един огромен скок напред и радват нашите пациенти, защото се повишава бързината, точността. Може би да и точността. Точността е изключително добра, съкращават се някои и се намалява времето за лечение, което е важно за нашите пациенти. И се намалява и болката, разбира се. Това е следващия ми въпрос. Като казвате, че толкова са напреднали технологиите, най-вероятно, както и вие сама казахте, и болката е по-малко. Така че това направи ли нас пациентите малко по-отговорни към здравето си? Имаме ли по-висока здравна култура, хайде така да го кажем, защото имам усещането, че и времето на пандемията го показа, че май нямаме здравна култура?
по-отговорни са, поне моите пациенти, с които работя, така идват профилактично, лекуват се, интересуват се от новостите, искат да нямат проблеми. Разбира се, има хора, които все още така изпитват голяма доза неприязан, страх към нашите процедури. Децата са особено в тази насока един много деликатен контингент, защото едно наплашено дете просто няма как да... Трудно се повлиява. И как се справяте, като дойде оплашеното дете? Може би трябва да сте и добри психолози? Ами да, но ние не можем за 10 минути да му променим настройката. Преди всичко родителя, който може да разговаря вкъщи, да подготви това дете, иначе няма как да стане. Но в никакъв случай не може да стигнем до някакви драстични методи. Разговаря се спокойно. Края на краища детето или те харесва, или не те харесва. Да. Аз съм стигнала до този извод.